Хора, здравейте! Аз съм Християн Трайков. Надявам се, че сестра ми си направи канал в YouTube, казва се Чарли. Тя ще качва такива Майнкрафт видеа и се надявам и тя да събере много последователи, като мен 125, поне 90 да събере. Искам хора, тя да подмина Виктор Якия БГ, защото той има канал от 2 години. Да, има 49 абонати и искам да го подмине. Моля ви се. И да, това беше от мене. Рекламирам го просто. Чарли с главна буква се казва каналът. Да, от тия хора, които го следват още от преди, защото той от няколко месеца е 10 абонати и тя сега просто реши пак да качи, да събере и тя много малко абонати да качи. Да. В смисъл, да, това е и да. Тя ще качи такива с лего, как показва. Даже в момента качи едно лего. Сега даже качи още едно. Как снима лего на Майнкрафт ламата и сега снима и пандата. Сигурно ще снима и някакви други тини. Има много такива. Тя е по легата на Майнкрафт. И да, хора, това беше от мене. Чао!